Съм аз и с какво се занимавам. Здравейте и добре дошли в моя канал Портал 512 Hz. Аз съм Александър, а моят път е посветен на изучаването на енергията, символите, съзнанието и духовното развитие. От години изследвам различни езотерични практики и съчетавам древни традиции с съвременни техники за работа с съзнанието. В този канал ще споделям знания, опит и практически насоки за хората, които искат да опознаят себе си на по-дълбоко ниво. С какво се занимавам, може би се питате. Изработвам аргонитни бижута и пирамиди. Създавам бижута от естествени кристали, правя ритуали с различна насоченост, изработвам спелджарове за различни намерения. Провеждам лечебни и енергийни сесии. Работя с подсъзнанието и личната трансформация. Споделям знания за кристалите, енергията, вибрациите и духовното развитие. Но най-важното е, че не искам просто да ви разказвам за тези теми. Искам заедно да изследваме какво означава осъзнатият живот и как можем да използваме знанията, за да внесем повече баланс, яснота и вътрешна сила в ежедневието си. Ако тези теми ви вълнуват, абонирайте се за канала. Предстоят видеа за ритуали, работа с енергията, кристали, духовни практики, медитации и още много интересни теми. Добре дошли в портал 512 Hz. Това е само началото на нашето общо пътешествие.